Добро утро, прекрасни хора, и един прекрасен ден, който е точно пред нас. Как влияят лунните цикли върху тялото, емоционалното ни състояние, енергията ни? Защо още е нужно да се синхронизираме с циклите на Луната? И как се чувстваме през различните фази на Луната? Какво е важно да знаем? Какво е добре да правим? На тези и още много други отговори ще се опитаме да намерим пътя, да си отговорим, да намерим полезни неща, които да ни помагат. Да, едва ли дори най-големите скептици могат да си позволят да отрекат колко е голяма силата на влияние на Луната върху всички нас. Абсолютно очевидно е начина, по който Луната променя и влияе два пъти дневно на приливите и отливите на океаните. Огромната маса вода, която има на планетата, се влияе основно от Луната. И всъщност какво се случва? Една трета от Земята е суша, две трети от Земята е вода. Същото нещо се случва с нашите тела, същото нещо виждаме като пропорции в нашите тела. Повече от две трети от телата на всеки един човек се състои от вода. Щом като Луната има силата да влияе на тези мощни, огромни маси с вода, разбира се, че тя има силата да влияе и върху водата в нашето тяло. Респективно, Луната влияе върху всичко, което се случва на Земята. Дори последните изследвания сочат, че Луната влияе върху земната кора. Тя има силата да променя два пъти дневно, точно както приливите и отливите в океаните, има силата да променя и земната кора, да я вдупва, да я притиска и лекичко да я придърпва нагоре. И то с немалко, и то с така доста сериозно въздействие. Още нашите предци са изучавали Луната, нейното влияние и начина, по който е важно да се синхронизираме с нея и какви са тези неща, които е важно да се научим да съблюдаваме и да спазваме в различните етапи, в които Луната преминава през своите фази или цикли. Нашите предци дори са съобразявали времето за сидба, времето за прибиране на реколта, времето за плевене, времето за торене с фазите на Луната, защото са считали, че когато те са в синхрон с Луната, тогава реколтата е много по-богата, тогава е много по-качествено това, което излиза от Земята като блага, като реколта. Да, все повече си говорим за новолуние, даже в момента бяхме в такава практика, ако си спомняш, празнувахме новолунието в Козирог, самото начало на новата година. Все повече си говорим за фазите на пълнолуние, за времето, в което Луната преминава от една фаза в друга. Нека в най-общи линии да очертаем какво представлява един лунен цикъл или една лунна фаза. Тя започва от новолуние, от мястото, където Луната всъщност въобще не е видима на небето. Това са 2-3 дни, в които още от много стари времена са се смятали за изключително мистични, изключително силни, защото Луната въобще не е била видима на небето. Значи имаме един период, в който имаме новолуние или Луната не присъства на небето и имаме един период, в който имаме пълнолуние, в който можем да видим Луната цяла и много пълна и много ярко светеща. Между тези два периода, новолуние и пълнолуние, имаме два цикъла. Един е от новолунието, в който Луната започва да расте, точно такъв е цикъл в момента, докато стигне до пълнолуние, и другият е от пълнолунието, момента, в който Луната започва да намалява или да старее, още и казваме, до момента, в който стигне до новолунието. След малко ще ти разкажа как точно влияят тези фази, но сега ми се иска да ти кажа как можеш да разпознаваш Луната, в коя фаза е, в каква посока върви, само когато я погледнеш на небето, без да имаш дори лунен календар. Когато видиш, че Луната, тогава когато е на небето, е изписала буквата С със своя сърп, тогава С, това е старее. Това е Луна, която намалява. Или това е Луна, която от пълнолуние отива към новолуние. Това е със стареща Луна.
Когато обаче видиш на сърпа, който е обратно и на който ако поставиш една чертичка отпред, се образува буквичката Р. Това е растежа на Луната. Значи, ако можеш да сложиш чертичка и се образува буквичката Р, това означава, че Луната всъщност расте или се пълни, или се налива. Какво е характерно за тези две фази? Първо, нека да поговорим за новолунието. Един наистина много специален период от годината, на който ние сме отделили безкрайно много внимание, говорили сме много, даже съм създала специална медитация точно за този период, защото това е един от най-силните периоди в циклите на Луната, обаче силен в посока на вибрационна работа, в посока на това да визуализираме, да мечтаем, да поставяме целите си за следващия лунен цикъл, който предстои. Новолунието е много силен период, в който обаче най-важното и най-ценното, което можем да направим, е да създаваме в мислите си структурата, проекциите, мечтите и желанията на всичко това, което след това предстои. Новолунието е един от най-важните цикли, защото то е онази вибрационна постеля, която постилаш и на която да стъпиш, за да тръгнеш малко по малко да градиш нагоре, точно както Луната стъпва на новолунието и започва малко по малко да нараства и да расте. Какво е характерно за периода на новолуние? Освен, че той е периода, в който е най-силният момент, в който Луната подкрепя всичките ти мечти, всичките ти желания и купнежи, твоите възнамерения, възнамерявания, желанията, които имаш, стават хилядократно по-силни. Това е периода на новолуние. Новолунието обаче се свързва и с още нещо. Това е периода, в който има лека липса на енергия. Това е периода, в който човек се усеща малко по-вял, малко по-апатичен, малко по-с нисък праг на енергия, като че ли не му се правят много неща, като че ли не му се захваща нещо да прави. Това е период, в който има ниско проявление енергийно. Затова и това е периода, в който ние работим и насочваме основно ума си, а не действията си. Това е периода, в който повече се проявяват депресиите, повече се проявява апатията, повече като че ли хората са безразлични към това, което се случва. Когато Луната започне да расте, след втория, третия ден от новолунието, тогава вече е време да започнем да се впускаме, за да реализираме тези купнежи, мечти и желания, които първо сме изразили и сме изпратили вибрационно към Вселената. Когато Луната започне да нараства, това е времето на градеж във всеки един аспект. Това е времето, в което е важно да започнеш да съграждаш. Това е времето за нови начинания. Всичко, което подхванеш в периода от 3 дни след новолуние, всеки договор, който подпишеш, всяко ново начинание, в което встъпиш, всеки проект, който захванеш да задействаш, той ще бъде отново подкрепен от силата на лунната енергия, така че Луната ще му даде сила на този проект, така че той да бъде, да има силите, да има енергията, да бъде завършен до край. Между другото, аз много често, все повече опирайки се на познанията за Луната, връщал съм се назад, за да си изследвам някакви мои неща и мои проекти и мога да ти кажа, че това наистина е феноменално. Времето, проектите, които наистина са успели да стигнат един голям разцвет, проектите, които са били имали силата да бъдат завършени до край, всички те са започнали на растяща луна. Луната, която е от новолуние, която върви към пълнолуние. Проектите, които не са успели да, така, да видят бял свят, не са успели да стигнат до една разцветна фаза, проектите, които са провалили дори още в зародиш, обикновено са били започвани на луна, която намалява. След малко ще поговорим за нея. Значи, след новолуние, 3 дни след самото новолуние, вече луната започва да ти дава силата и да вплита в твоите действия и дейности, които правиш, своята пълна подкрепа. Оттам нататък на растяща луна
ти имаш пълната подкрепа на енергиите на Вселената, така че да доведеш твоето начинание, твоите така, действия, които си предприел, твоите проекти, които си захванал, твоите нови неща, с които си се така захванал, да ги доведе до един разцвет, до един съвършен завършек. Това е времето, в което всичко, което искаш да започнеш, всичко, на което искаш да дадеш силен старт, всичко, което искаш да захванеш и то да бъде подкрепено от енергиите на Вселената и то да има този енергиен заряд, така че да свърши добре, всичко започва в този период. Включително и всякакви неща, свързани с начина ти на живот, с неща, които ще добавят нещо добро към теб, например някакви разкрасителни процедури или ако взимаш някакви добавки или витамини, или ако щеш някакви лекарства или билки, които са ти нужни да те подкрепят в този период. И те са свързани с това да изградиш нещо добро в себе си, да изградиш имунитет или да изградиш някакви витамини или някакви защитни сили на организма. Това е периода, в който е добре да започнеш да пиеш твоите витамини, добавки, билки или всякакви неща, с които си решил да подсилиш себе си и да дадеш така един нов заряд на тялото си. След което луната расте, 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 енергията, разбира се, започва да се покачва. Точно за това казваме, че Вселената подкрепя нашите желания, подкрепя нашите начинания и проекти със своята сила. Луната расте, расте, расте и отива до една фаза на пълнолуние. Фазата, в която Луната ярко осветява през цялата нощ всичко наоколо. Понякога тази Луна също е безкрайно мистична. Това пък е фазата, в която имаме прекалено много енергия. Това е фазата, в която буквално имаме свръх излишък на енергия. Това е фазата на безсънните нощи за хората, които са по-чувствителни и които не знаят как точно да се балансират спрямо фазите и влиянията на Луната. Това е времето, в което имаме премного енергия. Това е времето на бърнаути, времето на паника атаки, времето, в което се повишава кръвното налягане, времето, в което имаме толкова много енергия, че ставаме свръхчувствителни, свръхреактивни, свръхбързо започваме да отвръщаме на нещо, което се случва. Много по-нисък е прага ни на чувствителност, защото енергията е прекомерна. Това е много важно да го знаеш, особено в моментите, в които някой реагира към теб по не много приятен начин. Когато знаеш, че да, сега такава е фазата на Луната, има свръх излишък на енергия, има премного енергия, нормално е хората имат малко по-нисък праг на чувствителност, малко по-реактивни са, малко по-бързо отвръщат без да се замислят, тогава и много по-лесно ще разбираш поведението на много хора и нещата, които те правят. Пълнолунието е времето. Ако медитацията за изобилие, ако медитацията излекува и своя живот, е онази медитация, която ние ползваме в времето на новолуние. Медитацията, която ни синхронизира с времето на новолуние, с онези нейни енергии, медитацията, която ни кара да мечтаем и да създаваме мечти, да пускаме своите вибрационни мечти към Вселената, когато сме в пълнолуние, има друга много важна и ключова практика. Но пълнолунието е време за благодарност. Време да благодариш за целия този път, за цялата тази енергия, която си получил, за всички тези прекрасни неща, които си успял да свършиш. Време за благодарност. Когато сме в пълнолуние, медитацията за благодарността е идеалният начин да се синхронизираш с циклите на Луната. И разбира се, за тези, които са много чувствителни, които имат безсънни нощи, медитацията за безсънието, тя прави винаги чудеса по време на пълнолуние. И ако ти не можеш да заспиш, ако усещаш как се въртиш през нощта в леглото, ако ти е малко по-тревожно, защото по време на пълнолуние човек се чувства изключително тревожен, изключително напрегнат, дори да няма някакви, кой знае какви обстоятелства и условия външни, които да го атакуват, усещането от премного енергия, което дава Луната, дава точно това усещане за пренапрежение. Така че медитацията за безсънието и благодарността са практиките, които
безкрайно добре и перфектно те балансират спрямо пълнолунието. Пълнолунието, запомни, е време да благодариш. Да благодариш за всички от тези прекрасни неща, които са ти се дали като възможност в целия процес на растеж на Луната, в целия процес на пълнене на Луната. След като мине периода на пълнолуние, Луната малко по малко започва да сваля своята енергия и малко по малко започва да намалява, докато отново се върне в фазата на новолуние. Какво правим тогава, когато Луната намалява? Какво е добре да се прави и какво енергиите на Луната ще подхранят, ако правиш в този период? Както сам се досещаш, Луната намалява. Нейната енергия започва да намалява. Това е идеалното време за пречистване. Ако нарастващата Луна гради, създава, оформя, материализира, намаляващата Луна чисти. Не може само, знам, че ние хората много пъти си представяме как непрекъснато трябва нещо да се пълни, пълни, нещо да идва, да черпим, да взимаме, да грабим още и още и още. Обаче природата е безкрайно съвършенно циклична и интелигентна в този порядък. Една кошница не може само да я пълни с някакви неща. Много важно е да има период, в който да махаш ненужните неща от тази кошница. Период, в който да прочистваш тази кошница, за да освободиш място на новите блага да влязат в нея. Периода от пълнолуние на намаляване на Луната към новолуние е периода на прочистване, периода на изчистване, периода на покой. Тук вече, ако правиш някакво действие, е много важно това действие да бъде продиктувано от някакъв вид изчистване. Изчистване на дома ти, постригване на косата, това е добре, например, да се прави на пълнолуние. Пречистване на някакви качества от характера, които не харесваш. Пречистване и детоксикация на тялото винаги е добре да започва в период, когато Луната намалява, когато Луната намалява и върви към новолунието. Всяко пречистване, всяка интервенция, свързана с премахване на нещо ненужно, всякаква детоксикация от организма, мислите, чувствата, тялото, тя е добре да започва в периодите на намаляваща Луна. Има време, в което да наливаме, да пълним, да създаваме и да градим. Има време, в което да пречистваме, да трансформираме, да премахваме, да детоксикираме мислите си, живота си, тялото си, начина си на живот, дома си и всичко свързано с това. Всичко, което искаш да приключиш. Всичко, което е важно да почистиш от живота си. Независимо дали искаш да приключиш някакви взаимоотношения. Дали те са професионални или лични. Независимо дали искаш да приключиш с някакъв вреден навик, като например да откажеш пушенето или да намалиш алкохол или нещо, което на тебе ти е вредно и ти пречи в живота. Всеки път, когато искаш да завършиш нещо, да приключиш с него и то наистина да приключи така, че да бъде изчистено завинаги от живота ти, това е важно да се прави на намаляваща Луна. Тогава, когато видиш сърпа на Луната и той описва буквата С, стареещата Луна е в момента, в който ти наистина, приключвайки нещо, ще можеш да се изчистиш от него истински и завинаги. Ако тръгнеш да приключваш нещо в Луна, която расте, ти най-вероятно ще успееш да го приключиш, но то най-вероятно ще се върне обратно към живота ти под някаква форма. Например, това е едно от най-често срещаните неща. Хората след нова година или след някакъв личен цикъл, рожден ден, започват да си дават някакви грандиозни обещания. За нов живот, за това да започнеш да се грижиш за себе си, да започнеш да практикуваш някакви неща, да откажеш цигарите, това ми е много любимото. Обаче, ако това е периода, в който Луната върви нагоре, ти най-вероятно ще откажеш цигарите или твой вреден навик, обаче след време отново ще се върнеш към него. Затова всеки път, когато искаш
наистина да изчистиш нещо от живота ти. Наблюдавай това да се случва на стареща луна. Луна, която върви от пълнолунието, намаляваща към периода на новолунието. Това е силният период за изчистване. Или казано с други думи, имаме два основни периода. Период на пълнене, наливане, градеж, растеж на луната. Това е времето, в което енергията градира точно както луната расте. Времето, което подхранва твоите добри начинания. И период на стареща, намаляваща, освобождаваща, изчистваща, празнеща луна. Период, в който да освобождаваш всичко това, което искаш да махнеш от себе си, от живота си. Много важно е да ти кажа още нещо. Аз съм човек, който никак не харесва крайностите и все по-често наблюдавам едни хора, които завладени от новите знания, които трупат, като толкова много се вманиачават в тези неща, че започват да ходят с едни календари непрекъснато, преди да направят всяка своя стъпка, поглеждат към календара, за да видят дали това е подходящия момент. Никак не те съветвам да се превръщаш в параноичен последовател на нещо подобно. По-скоро това, което правя аз и което бих посъветвала и теб. Ти имаш съвършенната интуиция. Особено за хората като нас, които медитират. Медитацията безкрайно много повишава, подобрява връзката с самия теб, връзката с висшото ти аз, връзката с твоята интуиция. Твоята интуиция знае прекрасно кога е време за ново начало, кога е време за приключване на нещо старо. По-скоро използвай тези знания в началото, разбира се, докато се научиш, докато започнеш да боравиш с това знание, може би в началото е добре все пак да прилагаш всички тези неща, за които си говорим в момента. Дори моят съвет е: не пускай това лайфче просто така да го изгледаш и след това то да си отиде някъде там в другата база лайфчета. Запази си го по някакъв начин, връщай се поне веднъж на две седмици към него, за да си напомняш кога какво е добре да правиш, кое как влияе, защото то ще ти помага в целия процес нататък. Докато се научиш, докато се ориентираш, докато наистина усетиш как сам доказваш всичките тези неща, за които ти разказвам към момента. Защото е много важно всичко това първо да мине през теб. Първо да го почувстваш, първо да го усетиш и тогава вече да започнеш да го прилагаш. След това обаче, когато се ориентираш, когато това нещо стане естествено за теб, махни календара и го взимай само тогава, когато искаш, когато вече си взел решение да направиш нещо и искаш по-скоро да свериш в календара дали твоята интуиция работи в правилна посока. Аз ползвам много тези календарчета. Всяка година си правим в студията, изпращаме ги на всички вас, когато изпращаме медитации. Те наистина са много ценни, защото да бъдеш в синхрон с фазите на Луната означава да бъдеш в синхрон с самия себе си и с твоите лични цикли. Защото Луната така или иначе безкрайно много влияе върху биологичния ритъм на нашите тела. Много от реакциите, които се случват в телата ни, много от химичните реакции, много от вътрешните процеси, които се случват и в чисто физически, и в емоционален, и в мисловен, и в енергиен план, те така или иначе се влияят от Луната. Много по-силен става човек, когато започне да се синхронизира, но балансирано, умерено, в зоната на златната среда. Аз съм човек, който много държи на тази златна среда. Синхронизирай се, наблюдавай как наистина ще видиш как тези цикли, всичко това, което си говорим, то е валидно и за теб, то влияе и върху теб. Ще видиш как това все повече ще започне да ти помага. И след това се опитвай не календарчето да те води или пък да, всеки път да поглеждаш къде е Луната, за да видиш какво трябва да правиш, а точно обратното. Когато вече си решил да предприемеш някакво действие, свери си и все повече ще започнеш да осъзнаваш, че твоята интуиция работи все по-добре и все по-добре, защото
целта на всичко, което правим с теб, е да бъдем все по-независими от такива външни фактори. Все повече да се осланяме на вътрешния си глас, на вътрешните инстинкти, на онази вътрешна информация, която ни дава връзката ни с висшето ни аз, връзката ни с самите себе си. И когато си поиграеш с това знание, когато започнеш да го изследваш, да го експериментираш, малко по малко то ще започне да ти доказва, че твоята интуиция започва да става все по-финна, все по-работеща и все по-приятно ще ти бъде, когато вземеш някакво решение и после погледнеш календара, да видиш, че всъщност твоята интуиция те води по правилния път. Много е важен баланса. Не се превръщай в параноик, който непрекъснато преди всяка стъпка, която тръгне да направи, поглежда календар, за да види дали това е правилният момент, за да направи определено нещо. Още нещо много важно бих ти казала. Свързано с храненето и с точно тези биоритми. Със сигурност си чувал за лунната диета, със сигурност си чувал за това, че луната и нейните фази подпомагат безкрайно много пречистването на организма. Всякакви пречистващи практики, които правим, ние винаги ги започваме в периода след новолуние, тогава, когато луната намалява. Да, когато луната расте, тогава тялото ти е малко по-подвластно да трупа. Тогава храненето трябва да бъде малко по-умерено. Ако искаш да бъдеш в тонус и в кондиция, или пък има хора, които имат нужда да качат някой килограм, времето, в което луната трупа, расте, нараства, гради, създава, това е времето, в което ако искаш да качиш някой килограм, можеш просто да леко да засилиш храненето и да усетиш, че всъщност това е периода, в който тялото трупа. Периода, в който е точно обратното, периода, в който тялото не само, че не трупа, то има способността да се изчиства от ненужните неща, това е периода от пълнолуние към намаляваща луна към новолуние. Това е много важно да го знаеш. Винаги започвай всякакви детокс режими на намаляваща луна. Детокс режими, нямам предвид само детокс на физическото тяло, на клетките, имам предвид всеки път, когато започваш да практикуваш някаква практика, която да детоксикира ума ти, например, прошката е такава практика. Когато започваш прошката, това е абсолютният детокс на ума. Тогава е много важно да започнеш тази практика на намаляваща луна, защото ти искаш да простиш, ти искаш да изчистиш нещо старо от себе си, ти искаш да освободиш ума и съзнанието си от тези стари натрупвания, които ти пречат в настоящето. Затова всеки вид детокс, независимо дали е енергиен, дали е емоционален, ако искаш да освободиш нещо от себе си, дали е физически клетъчен детокс, дали е мисловен детокс, когато искаш да промениш нещо в начина на мислене, когато искаш да изчистваш някакви стари навици, когато искаш да направиш основното прочистване на твоя дом, това се прави от пълнолуние на намаляваща луна. Защото дома също има своя аура, защото дома също ти влияе. Ти пребиваваш в него доста много време. И той също със своята енергия ти влияе на твоите мисли, на твоята аура, на твоите чувства. Така че всеки път, когато искаш да създаваш, да градиш, да добавиш нещо прекрасно, да започваш да даваш ново начало, нов проект, това се прави от новолунието, от нямането на луната, от времето, в което луната е невидима на небето, към пълнолуние. Всеки път, когато искаш да изчистваш нещо, това се прави във времето, в което луната намалява. Това е много интересно знание. Това е нещо, което ще ти бъде в безкрайна полза. Експериментирай малко. Поиграй с това знание. Виж го как работи. Наблюдавай себе си. Как се чувстваш в различните фази на луната? Когато е новолуние, ще усетиш тази лека липса на енергия, тази лека вялост, леко забавяне на темпото, леко забавяне на ритъма, като че ли леко обръщане навътре. Когато си в период на пълнолуние, ще усетиш как
кипиш от енергия, как имаш много енергия, много желание да действаш, да правиш толкова много неща. Имаш толкова много енергия, че дори тази енергия ти е в повече и те прави леко напрегнат, леко така чувствителен, леко реактивен. Наблюдавай. Виж как постепенно, когато започнеш да влизаш в синхрон, да влизаш в хармония с тези цикли, ще видиш как ще започнеш самия ти да знаеш точно какво да правиш в определени периоди, кога да се активираш, кога да почиваш малко повече, кога да създаваш и да съграждаш, кога да премахваш някакви неща, да почистваш някакви неща от теб. Така че това знание, уверена съм, ще ти бъде безкрайно ценно. Напомни си го от време на време, връщай се към това знание. То ще ти бъде безкрайно полезно в целия път нататък. Да, когато все повече добиваме силата да се синхронизираме с енергийните цикли около нас, защото знам, че много често живеем така, защото сме единствени и неповторими в цялата Вселена и като че ли няма никой друг освен нас, но така или иначе планетите, те също са някаква форма на живи същества. Те също комуникират помежду си, те също имат аура, те също излучват вибрации. И тези вибрации ние ги усещаме. Може да не ги усещаш на съзнателно ниво, но твоята аура, твоите мисли, твоята енергийна решетка със сигурност е подвластна на тези влияния. И когато започнем да влизаме в лек синхрон, ще видим как нещата започват да стават по-естествено, по-леко. Много по-леко ще успееш да постигнеш мечтите си, ако те са започнати на нарастваща луна. С много по-голяма лекота ще освободиш нещо от живота ти, ако го направиш тогава, когато луната е в процес на стареене или на намаляване. Това са неща, които ще ти бъдат в огромна полза. Използвай ги, наблюдавай ги, наслаждавай се на този процес, защото той ще ти даде огромна сила за напред. Каква е луната в момента ли? В момента сме малко след новолуние. Времето, в което 3 дни ние практикувахме медитацията за изобилие. От тук нататък луната вече започва истински да нараства. От тук нататък вече е време да предприемаш някакви действия, да задействаш някакви процеси. Перфектното начало на новата седмица, която ти пожелавам да бъде възхитителна, дъгична, магична и много медена. Нека да бъде един прекрасен ден, защото животът е прекрасен и става все по-прекрасен, когато успяваме да създаваме от него истински шедьовър. Вълшебен и прекрасен ден! До скоро!